И здравейте хора, днес ще снимаме клип на Roblox с моя приятел и DarkBG. Той в момента чувате му всичко мишка, но той не ме чува защото аз съм заглушил, защото майка му спи и той няма как да говори. Сега ще му напишем да напише хай на YouTube. Алекс, кажи хай на YouTube. Хай YouTube. Отивам до туалетната. Добре, хора, ще се върна след малко. Върнах се, хора. What? Къде съм? What the fuck? Защо винаги тук ме спалва, хора? Не знам какво е станало, но... Както и да е. What? Вижте как ме изстрелва! Добре, сега ще го правим. Не бе! Не бе! Не бе! О, не трябва. What? Аз ли нещо се бъркам? Оф, леле, колко съм прост. Леле. Колко съм прост. Колко съм прост. Има ли смисъл? Добре, хора, ще го правим. Не се ядосвай. Вижте се, защо си го повтарям? Защото съм един сибаняк. О, стопет! Да! Добре, стига. Съм си играл. Стоиш на маса зад баба. Банах ли поне чекпоинта, бе? Алекс! Да. Алекс! Да. Алекс! Да. Гледай сега, аз съм точно до пола. Къде си? Чакай. Може да говоря. Много силно ли се чувам така? Какво? Много силно ли се чувам така? Не. Добре, значи така ще говоря. Братле, ти си под мене. Мисли.
Не си. Леле, къде паднах? А ти къде си? Сега ще скачам и ще ме видиш. Леле, как така? Абе, ти долу ли си, бе? Не съм там. Просто падам. Ето те. Върни се. Не мога сега да се... Пасте чекпоинта. Пасте. Не. Да, видяхте къде си. Ти имаш още много малко да ме достигнеш. Чакай, не стане. Имам мастер. Добре, хора, чакай, че се заговорих с моя приятел. MenTBG, той се казва MenTBG. Той се казва. Имам предвид, че се казва така в YouTube. В Skype. Да, не в Skype. Да. Аз ще не стигна и изчакаме някъде. Чакам те тук, обаче не мога как да те изчакам, защото, братле, това ми дава назаде. И аз трябва да го мина това ниво. Ще те изчакам като мина нивото, чули? Защото това ме дърпа назаде, все едно вятър ме дърпа. 6 нива и си до мене. Братле, това да беше супер много по-бистро и 46 нива. Не, това не го правя. Аз съм на втора. Добре, хора, това ще бъде от мен. Ще има втори епизод и чао от мен.